този път за 3 участници. Награда от студио за красота Enjoy, масаж на лицето, студио за красота Enjoy се намира на улица Антон Марчин, 71. Тук, Ели, ще се наложи да те прекъсна, защото ми се струва, че вече имаме някой на телефонната линия. Добър ден, казваме на кого? Добър ден, на Стоян Петров. Здравейте, господин Петров. Ами, не мога да разбера какъв е то такова на тези старите, както ето, къща, дето продава. Имате предвид гъста в какъв абстрактен смисъл? Говорим се за материално и морално днес. Да. Така? Дето такова, остави девикатворка жена си, от която имаше дете, пък взима друга по-млада. И каква е таковата? Ай за нея, тя се облагодетелства, нали? А той за нея какво е? А вие смятате ли, че до ден днешен има такива бракове по сметка? Да. Смятате? Ами смятам, защото и оне, дето има хотел. Така. Да, и той смени жена, защото бива. Добре, обаче няма как тук съседи да не ви зададем и другия въпрос. Смятате ли пък човек, че когато не му е чиста съвестта, с пари или с някакви други средства може да си я купи? Да, може. Може? Да. А вие за моралното или за материалното сте тук? Виж сега, и морално и материално сетя. Добре, това ми харесва на мен. Много ви благодаря за това ваше включване в нашето предаване. Свободна зона продължава, а ние продължаваме и с наградите, които ви раздаваме. Както споменах, масаж на лице от студио за красота Enjoy, както и талон за консумация на стойност 10 лева за петък вечерта от клуб Илмондо. И третата нова награда тази седмица е книгата Непреодолима сила на автора Станислав Илев и Веселин Лалев. Към тях получавате и книжката Тротуарно право. Телефон 616-440 ви очаква. За тези, които звънят извън Стара Загора, кодът е 042. Вие сте.